се справи да се грижа за жълтото лапе на сола в дринка. Така, първо ще го нахраним. Айди келешха с мляко. Какво да правим? Нищо, всичко е наред, сега ще сменим прашки. Опа! Така, както казвах, сега ще му сменим прашките. Много си противно да знаеш. Пожелавам ти един дълъг и безкрайен сън. Време е за приказка. Моля, ще бих стола. A few moments later. Това беше... Оф, най-накрая малко да си почина, че ми е пръсна от тая дресня. 6.5 hours later. Здравей, Пиклю! Мале, само да го намеря, ще го... Ти ви знаеш какво да очаква.